Ей, дупенце! Я да видим какво дупенце има тук. Яде две неща. Какво е? Яде едното е пюренци от мълковчета. Където ото отдолу на земята ли е ред? Да не го виждаш, защото тя си мисли, че яде банан. Те бе? Да. А пък другото е банан, те бе? Пък другото е банан, тя ги обича и двете. А той пюре не го харесва особено, те бе? Ами, някой път го харесва, някой път не толкова много. Обаче за банан, За банан е готова, за а? банан е винаги готова. Те голямо дупи станало устата. Много смешно. Вкусно ли бананчето? Бананче, да. Да, я да го правим и дупенце малко, че не сме главно дупенце. Банан паджик, банан паджик. Да. Банан паджик. Алекс, я кажи Знаете ли как идва банана и да се отвори устата? Да. Банана е пръв приятел на нашата. И знаеш по време как се е така. Каза. Навсякъде ги Каза, иска. Коти. Пръв ли каза? Айде. Браво на детенцето. Браво. Ти много даваше. Всичкото е лъгота. Да. Айде бананче. Коти, вкусно ли бананчето? Мама, те ги те лъжи. Мислиш, че едиш бананче, а? Пак едиш Вкусно ли? пюренце. А? Вкусно ли, Коти? Колко си хубава. И аз сега дай на целувка на мама и те както си. Не сега. То може би той, защото е по-величко, може би да ни харесва. Сигурно. Мама ще направи компот от портокал и ябълка.